В Италия всички пътища водят до Рим. В България всички пътища водят до сервиз. Годишнина. Страшна дупка на пътя. Страшна дупка на пътя, като вулкан. С колата си скъпа. С колата тъй, че си когато не се направи ремонт, винаги излизат дупки, те трябва да се къпат. Един и същи проблем, различна година. Тази касетка няма да е достатъчна. Няма да е достатъчна да покрие тази дупка. Проблема е, че не камионите развалят пътищата тук, а яхтите и имотите в чужбина. Кръпки. И кръпките си имат кръпки. Най-нетърпимо е, че тази дупка не е само една. Те са хиляди. Защото табелата с Пловдив. Тук, както виждате в момента, колите спокойно си минават. Как няколко дупки са събрани на едно. Пукане на гуми, чупане на джамки. Най-редовно е това. гати дупката. Мале. Ще идва кола там, сега бяга другата дупка. Удря гумата, пука гумата, завърта се колата и отива в насрещното движение. Какво правим в случая? Майка ти де, Коля, внимавай тук тази дупка. Майка ти де, баба, гледай кафето, всичко ми фръкнава. Мама ти де, бай, буклуците де, баба. И това леки силно и веднъж минах през дупката и тук двете гуми. Понеже тук имаше още 4 коли, които претърпяха същата авария, се събрахме, наехме адвокат. Ведем колективен иск срещу общината за щети. Но и така има спешна нужда не от рехабилитация, ами цялостен ремонт. И колите общо взето поне по 2 пъти в годината са на сервиз за поправка на окачването. Това е на излизане от Пловдив. Всичко започва на обекта. Една година срок на година, края на 24-та срок на изпълнение, 12 милиона стоеност на обекта. Започваме от тук от пресечката за Дуна пак до границата с община Марица.